Почти на върха. Връх.com, стартовата точка на нашето, на нашата серия от около 20 дневни разходки. Времето е на наша страна, с оглед на това, което беше вчера, разбира се. Вчера валяха поройни дъждове и този фронт, който мина, за да се сбие образно с горещото време, донесе много градушки, много валежи, много порой и за щастие вече отминава и отива в посока изток. А ние ще се радваме на едно изключително приятно за сезона време, между 21 и 26 градуса по билото, което е мечтано, мечтано наистина, а и дава дълъг прозорец, хубаво време. Така че единствено от нас зависи да сме разумни, да преценяме добре крачката си и да отмятаме дълъг километраж, като съответно, разбира се, правим най-доброто планиране за нощувките. Ето го и дядо Вазов, при който бях миналата година. Отново му казвам здравей и се радвам, че макар и за втора поредна година в мъгла, аз съм пак тук при него. Ще си вземем две камъчета за спомени, потегляме към морето. Здравейте. Чао от нас.